Август 1971 година. Университетът Станфорд в Калифорния се подготвя за едно от най-скандалните изследвания на човешкото поведение. Професор Филип Зимбардо търси отговор на въпрос, който вълнува философи и стратези от векове. Дали природата ни е фиксирана, или средата, в която попадаме, може да изтрие всичко човешко в нас? За целта са избрани 24 студенти. Те са интелигентни, здрави и внимателно подбрани заради липсата им на агресивно поведение. Жребият ги разделя на затворници и пазачи. Всичко започва като научно наблюдение, но подземието на факултета по психология скоро ще се превърне в лаборатория на злото. Първият ден на експеримента започва не в лабораторията, а на улицата. С помощта на местната полиция, затворниците са арестувани по-късно пред домовете им, с белезници и сирени. Те са отведени в импровизирания затвор, където процедурата по дехуманизация стартира веднага. Съблечени голи, напръскани с дезинфектант и облечени в неудобни роби. Имената им са заличени. От този момент те са просто номера. Пазачите, от друга страна, получават униформи и огледални очила. Тези очила са ключът към психологическата бариера. Те скриват погледа и емоциите, позволявайки на притежателя им да се почувства анонимен. В тази анонимност се ражда първият импулс към тиранията. На втория ден илюзията за игра изчезва. Избухва бунт. Затворниците барикадират килиите си, отказвайки да се подчиняват. Отговорът на пазачите е брутален. Те използват пожарогасители, за да потушат съпротивата, а след това започват да прилагат методи за психологическо пречупване. Въвеждат привилегировани килии, за да сеят раздор. Принуждават затворниците да почистват тоалетните с голи ръце и ги лишават от сън. Най-плашещото откритие на камерите е скоростта, с която пазачите започват да импровизират нови садистични наказания. Не по заповед, а по собствено желание. Психологическата преса на ситуацията започва да смазва индивидуалността и на двете групи. До третия ден подземието на Станфорд вече не е симулация. То е истински затвор, контролиран от млади мъже, които се опояваха от своята власт. Един по един затворниците започват да се сриват психически. Появяват се симптоми на тежка депресия, дезориентация и неконтролируема хистерия. Дори самият професор Зимбардо, действащ като началник на затвора, губи своята обективност. Той става част от собствения си сценарий, грижейки се повече за сигурността на затвора, отколкото за благополучието на студентите. Това е моментът, който Зимбардо по-късно ще нарече ефектът Луцифер. Трансформацията на обикновения човек в извършител на зло, подпомогната от системата и тишината на околните. Експериментът, планиран за 2 седмици, е прекратен на 6-тия ден. Причината е намесата на Кристина Маслах, млада изследователка, която е ужасена от това, което вижда през теплото. Тя е единствената, която поставя под въпрос моралната страна на случилото се. Станфордският експеримент промени завинаги етичните норми в науката, но остави след себе си един горчив урок. Той доказа, че границата между реда и тиранията е по-тънка, отколкото смеем да признаем. Че злото не е болест на единици, а потенциал, скрит във всеки от нас. Когато следващия път видите маска или униформа, запитайте се, кой се крие под нея? Личността или ситуацията?